Здравейте ми, човек. Аз съм Прото и днес съм навънка и ще направя чалендж. Чалендж просто да се смея. Ако се засмея на клип, сестра ми ще ме гарибира. Аз не съм си вкъщи и не мога да я покажа. Сестра ми ще ме гарибира. Ще трябва да изям малко бомбон. И това е. И така, нека просто започваме с клипа. Чакайте хора, че нямам нещо интернет. Чакайте само малко, само да си пусна интернет. Хора, извинете, това е и тъпо. Така просто ти забие. Няма нищо, ето започваме. Да ви кажа, тъпо. Това да ви забива, просто... Да, надявам се, че се оправило. Извинете хора. Да, оправя се. Това не е смешно, това даже е гадно. Това е гадно. Това по-скоро не е смешно, по-скоро е гадно. Стига забиване. Хора, извинено, може малко е така просто да забива. Аре, врати се. И това бе. Телефона ми е гаден. Телефона ми, хора, е гаден. Надявам се вече да мога. Хора, махнало ми се камерата. Просто днеска не ми е ден. Гадно е. Днес просто не ми е ден. Изобщо. Ето най-сетне камерата ми се появи. И така... YouTube. И нека се продължим клипа, надявам се да тръгне. Да. Малко врат. Стига бе! Аре, тръгни бе! Хора, вече 3 минути бяха. Мобилните ми данни свършиха. Просто е... Хора, просто не иска да се включи. Просто телефон ми брат. Хора, се надявам, че ще тръгне. Не иска да тръгне. Аре, тръгни бе. Имам чувство, че просто това е такъв. Интернет имам, обаче такова. Дайте това да видим дали ще тръгне.
Видите. О, давай се потръгна. Чакайте само толкова да има картината и да обърна така. О, това е гадно. Това е много гадно. Провалих чаленджа вече. Просто провалих чаленджа. Оф, пак изпря. Карай тръгни. Тръгни просто. Оф. Ареде. Хора да иска да тръгне. Шибат. Оф. Fail the week. Не знам. Просто не дам се да стане. Просто е много гадно. Отзад има хора и може да ги чувате. Има и бебе. Лача. Аре бе! Значи от начало тръгва и после вижте. Просто това е последния път, който го пускам, ако не сменя. Не, хора, просто това е много гадно. Преди малко имаше хубав интернет, а сега не иска да вродне. Някой наместил си камерата долу в левия ъгъл, за да може да гледате. Така върви, ама като го огледя не върви. Провалям чалендж. А между другото се трябва на 4 години и тя ще ме гримира. Оу, гадно. Провалям го. Момчето просто на къде отиде? Това не е смешно, да е. Изпусти си нещо. Просто да ме почти всичко ми е смешно.
Давай, Пайпер, давай, Пайпер. Пайпер вече ги победи, ама иска второ. Иска реванш. Нищо, че го победил, иска реванш. Това е тъпо. Не знам кое има смешното, това е гадно. Не знам. И след хора може да се чувам много добре. Хората отзад говорят. И той отбелязва. Изпусти нещо. Ай, Габи. Бам. Хората се тръгнаха, само един човек е отзад. Не знам дали се вижда. Това е тъпо. Още не е дошло смешно, това не е смешно. Това почти всичко е смешно. Чак накрая забелязах, че са му падали панталоните. Това е човек, който е да се изправи. Между другото е гадно, да не можеш да караш към генет, просто се хлъзгаш и падаш и е много гадно. Това съм го гледал, сега люката се къса. Eating that doggone cheese. Get out. Get out the refrigerator. Eat the